Здравей, Данчо, поканих те днес да направиш така свой анализ на политиката в Барселона, в Испания, защото наскоро разбрах, че си завършил журналистика. Представи се с две думи за тези, които не те познават. В Барселона сме и двамата. Откъде си? Здравей, Леда. За тези, които ме познават, аз се казвам Йордан Ципорков. Роден съм и съм отраснал в град Пазарджик, България. След това съм завършил журналистическия факултет на Софийския университет. И от вече 11 години живея в Испания, като първо съм живял в Мадрид 4 години и останалите тук в Барселона. В момента не работя в сферата на журналистиката, в друга сфера работя, но се интересуваш като граждани от политиката, разбира за разлика се. От мен, да ти кажа, малко ми е далеч на тази тема, затова е именно видеото, за да споделиш малко актуалности и твоята гледна точка. Преди да започнем, обясни ми това, което тръгна да ми обясняваш. Как е съставен барселонското управление тук, кмета, как се избира, защото имахме миналата неделя избори за кмет, но реално е за началник на... Ти ще обясниш, давай. Да, значи разликата в избирателната система и по-скоро в системата на управление на градовете в Испания е малко по-различна от тази в България. В България кметовете се избират отделно от общинските съветници. Гласуването за кметове е на мажоритарен принцип, както са президентските избори. Тоест имаш един кандидат, който се кандидатира, гласува се за него с директна бюлетина и общинските съветници са отделна бюлетина, която няма нищо общо, така че може да имаме кмет без общински съветници, както се получава в някои населени места в България. Затова се стига и до балотажи, защото имаш мажоритарни кандидати и ако един не събере повече от 50%, се прави балотаж. В Испания не е така. Тук листите, всъщност, хората гласуват само единствено за общински съветници и водача на листата печели, на листа, която е спечелила, но не винаги, сега ще кажа защо, става кмет. Сега, какво се получава? Тъй като това са все едно парламентарни избори, само че за общински парламент, което реално е така, също могат да станат договорки след изборите, в зависимост от резултата, и кмета се решава около седмица, може да се забави дори до месец след изборите. В случая на Барселона тази година имаме точно този случай, защото най-гласуваната листа с общински съветници беше на партията Junts pel Sí, които издигнаха като първи общински съветник, като кандидат за кмет, бившия кмет на Барселона, Хавиер Триас, който беше кмет преди Ада Колау, между 2009-та, мисля, и 2015-та. Доколко знам, два мандата имала Ада Колау. Ада Колау, точно това така, е третия, мандат, който се бореше за него, но който се бореше, стигна, да, до ситуация, в която сега сигурно ли е, че Триас ще води? Не. Не, защото сега ще обясня защо. Ситуацията в момента е такава. Трия спечели 11 места в парламента, 10 печели Социалистическата партия на Испания, която е със своето представителство в Испания, така нареченото ПСС, и 9 Ада Колау. Трия обаче няма как да бъде издигнат за кмет, тъй като той не може, т.е. той може да бъде издигнат, наистина, ако се разбира, той може да стане кмет, но ще бъде бламиран, тъй като няма да има мнозинство в общинския съвет и реално много от нещата, които като политики той иска да промени, няма да станат, защото ако няма кой да гласува за неговите предложения, те няма да бъдат приети. Т.е. той ще бъде един де-факто кмет, без да има де юре функции. Представителни. Просто ще има представителни функции и за някои от нещата, които се разбират, но той трябва винаги да се разбира с другите партии. Това са партията на Колау, Барселона Ен Кому, това са партията, Социалистическата партия, Ескерра Републикана, които са Републиканска социалистическа партия тук. Освен това, общински съветници имат и ПЕПЕ, тази общо испанската партия, Народната партия, и ВОКС. Те имат двама също. Така че той трябва да се съобразява с всички в бъдещите си решения. Ето защо в момента се водят преговори и по-вероятно кмет да стане втория кандидат, който спечели гласовете, и това е кандидата на ПСС или на Социалистическата партия, Койбони, Жаума Койбони. Той
всъщност, ако се споразумее с РС, с Ескера Републикана и с партията на Ада Колау, те ще имат пълно мнозинство в Общинския парламент и той може да стане кмет. Вероятността Ада Колау да е кмет е много малка, защото тя остана трета и някакси наистина не отива. Просто няма как а да стане. Те, които предвиждаш, че може би ще останат с мнозинство, каква политика имат насочена? Независимост на Каталуния или специално за тази тема, тъй като тя специално, не е... Разбира се, да. Ами нещата стоят последния начин. Триас, Ернест Марагай и кой Бони не бих казал, по-скоро Триас и Ернест Марагай, т.е. първия и четвъртия в тези избори, са за независимост. Защото партията, която подкрепя Триас, е наистина най-индепендентистката партия в Каталуния, заедно с Ескер Републикана. Всички останали. Кой Бони, той е част от Социалистската партия на Испания, която винаги пази една такава линия, по-скоро не на независимостта. Барселона Енкому всъщност е партия, която е подкрепена от Подемос. Подемос са за аутодетерминация, но не за независимост. И сама Ада Колау също винаги е била много хлъзгава по темата. По време на този референдум, който се проведе през 2017 година, да, всъщност тя реално не разреши в училищата да се провежда. Т.е. тя застана малко или много на страната на не, напротив хората за... А според теб това ли е причината сега хората да ни я изберат отново или имат други неща, които... Как виждаш ти да, изминалите мандати нейни според теб? Не, това не е причината. Според мен е, особено след това фиаско с референдума, хората малко... Това движение за независимост малко отида в, да, отида в кашона, така както се казва. Може би една от причините, да, ако, нали, смесваме всичките причини, поради които тя няма да бъде призбрана, е една капка е и това, че не е за независимостта, това е със сигурност. Но трябва да имаме предвид, че тя беше издигната за кмет през втория си мандат. Трябва да имаме предвид, че тя остана втора, но беше издигната за кмет с подкрепата на първия, на Ернест Марагай, точно защото е против независимостта. Тоест, тя беше договорката политическата, че окей, ще имаме президент на автономната област на Каталуния, който е за независимост, но кмета на главния град ще бъде по-умерен, за да има баланс. Иначе това би раздразнило много политиката в Мадрид. Така че тук говорим за едни много такива политически схеми, които са много, много дълбоки и не винаги лесни за разбиране. Според мен тя не беше преизбрана по няколко причини. Първата е, че самата партия, която седи зад нея, подемно си изгуби доста голяма част от своите привърженици, което се дължи на много неща, натрупване на умора в управлението, тъй като подемно се управляват заедно с Социалистическата партия в Мадрид. И разбира се, политиките, които те налагат, хората, ако не ги харесват, губят интерес към тях. Нормално една партия, която е в управлението, винаги да губи подкрепа. Това е абсолютно доказано социологически, политически, нали, няма изобщо нужда да го коментираме. Другата причина може би са някои от нещата, които тя направи. Има много хора в Барселона, които не желаят така наречените супер ИАС. И това, според мен, е една от главните причини. Супер, и нещо... само да вмъкне, извинявай, са да. Блокови пространства, квадрати, така наречените супер квадрати, в които ограничава движението на моторни превозни средства, и отваря улицата за хората, но така доста се блокира движението. За автомобили. Точно така, да. Нали, буквалният превод на супери е супер остров. Нали? Се едно, че един супер остров в града. Тези супери, тя започна в първия си мандат още да ги прави в Поблено. Там хората възстанаха, след това продължи се Шампла. Така че наистина има недоволство. Разбира се, има и много хора, които са много доволни. Сега да си представим хората, които живеят, например, на улица Консей де Сент, което е една улица... Там близо, там и виждам. Да. Сега в момента ме притесняват ремонтите, обаче виждам колко бързо действат и след това как става приятно, зелено, спокойно. Но... Те ще забравят реално за трафика. Нали? Консей де Сент беше една от улиците, която е извеждаща и там се караше с 50-60 км в час. Шумът беше невероятен.
т.е. те, които живеят на Консей да Сент, наистина ще усетят разликата. Проблема обаче е, че малко избързаха с затварянето на улици и трафика не можа да се редуцира толкова бързо и се получават повече задръствания от преди, което е проблем. И това дразни хората. Нали? Другото, което е, не се подобря градския транспорт в Барселона за тези години, в които тя управлява. Нали, имаме нови линии на метрото, но останалите линии не бяха подобрени. Влаковете, особено събота и неделя, са на много голям интервал, което е, и автобусите също, което е голям проблем. Тоест, ако не можем да се движим с кола, защото улиците са затворени, ако нали, нямаме друга алтернатива като градски транспорт, как да се движим в този град? С, нали, варианта е с тортинетка и с колело. Е, да, да, ама не всеки може с колело. И не всеки иска и може с колело и с тортинетка. И ще стане другия проблем. Ако всички тръгнат с тортинетки и колела, какво ще стане? Те се задръсти града отново. И другия проблем, който съм чувал така като коментари, и аз също смятам добре, ако насърчаваме хората да имат електрически автомобили, които не замърсяват нито шумово, нито нали, с вредни емисии, къде ще ги караме тия коли, когато няма улица? Когато улиците бяха затворени и са направени тези супер острови. Да. Тоест, това със сигурност. Другото нещо, което трябва да добавим е, че тя също, така да се каже, стана много, много политиканска. Тоест, тя влезе в едни дълбоки политически преговори и така нататък. А когато се заяви като кмет в първия си мандат, беше, нали, човек от народа и така нататък. Да, мен така, с това ме спечели най-вече, но да, не мога да коментирам, тъй като не следа толкова. Мен ме спечели и аз също гласувах за нея за втория мандат, защото тя наистина реши един много наболял проблем в Барселона с мораториума за хотелите и за Airbnb, което беше чудовищен проблем тук, тъй като повечето наемодатели решиха, че апартаментите им ще бъдат Airbnb, тъй като наистина печалбата е много по-голяма от това да бъде отдаден под наем нормално. И това нещо спря. Силно се надявам, ако Триас все пак бъде избран, да не го върне, защото индикациите са такива. Той е по-скоро приближен до хотелиерското лоби. Аз се надявам да подобрят малко законите за проблеми като окупиране на жилища и джипчии, дребно и джипчии, тъй като наскоро четах една статия, че са хванали едни джипчии в действие и са ги пуснали и отдолу пише, лицата са били задържани 30 пъти тази година в Барселона. Викам, как така 30 пъти ги задържано? Да, това са закони, които според мен колко по-бързо се подобрят, по-добре и не това, знам. За съжаление, не може. Това не може да го прави кмета, защото това е в компетенциите на генералното законодателство в Испания. Проблемът с джипчиите и изобщо дребните кражби е, че в Испания под 400 евро няма наказуемост на неизвършени престъпления, което означава, че ако ти откраднат 100 евро от джоба, пиеш една студена вода. Това, което може да, нали, може да се справи кмета е, да, наистина да ограничи примерно да рефорсира, например, охраната в метрото. И разбира се, ако на всяка метростанция има поне един или двама охранители, тия джипчи малко ще се стреснат. Но другото е компетенция на националната полиция и не може кмета да оправи това със сигурност. Окей, ясно. Един последен въпрос. Да? Вече имаме генерално към Испания. Също последна новина, че изборите за правителство, доколко знам, ще избързат и ще станат това лято вместо края на годината. Какъв е твой анализ за това, за този ход на Педро Санчес? Този ход на Педро Санчес някои анализатори определят като много хитър, защото ако изборите са през юли, те ще бъдат на 23 юли, всъщност това е фиксираната вече дата, може да имаме по-слаба избирателна активност, тъй като много хора ще бъдат вече във ваканция, т.е. на почивка ще са. И физически може и дори не са в града, където трябва да гласуват. Ниската избирателна активност винаги рефорсира партии с добро ядро, така че това би изиграло услуга на големите партии, на Народната партия и на Социалистическата партия, които си имат твърд електорат. Партиите, които имат по-такъв, да го кажем, флуиден електорат, нали, като, например,
по Демос може да изгубят от това. В Испания обаче може да се гласува по почтата, така че много от партиите насърчават хората да гласуват преди да заминат на почивка. Не, ти като си на почивка, много не ти се занимава да ходиш да гласуваш. То всъщност, нали, гласуването по почта става седмица преди това, така че деца казва, ако не си заминал на 10 юли, ще можеш между 10 и 20 да гласуваш по почтата. А ние като българи резиденти, за кои избори можехме да гласуваме, за кои не? Ние може да гласуваме като резиденти само на кметските и на европейските избори. За европейски парламент и за... Юли няма да може да се Не, гласува. Няма да можем. Там могат да гласуват само тези, които имат испанско гражданство. Добре, ми много ти благодаря за този анализ и всичко хубаво пожелавам. До нови срещи. Благодаря и аз. До нови срещи. Виждане.